Това, че сме четирима, при това архитекти, изобщо не ни помага, когато става въпрос за осъществяването на тази мечта за идеален дом, много популярна у нас и навсякъде. Преди 2-3 години ни беше забавно да обикаляме из улиците на София и България, зяпахме по сградите, снимахме и си представяхме къде бихме живели. Предполагам, че това е любимо хоби на повечето от вас. Ние пък даже си направихме рубрика в блога и я кръстихме къде бихме живели, разбира се. Няколко примера от там. Мечтаяхме си за романтични балкончета, царски карети, запуснати дворове, за такива соцкооперации, макар че тази плаче за пребоядисване. И с много плам в душата си мечтаяхме за лофтове, каквито в България все още няма, в любимата ни захарна фабрика, която също сигурно скоро няма да има, но това е друга тема. До тук добре, обаче какво става, когато архитектът в крайна сметка се здобие с нов дом? Примерно, ето това. На тая стена ще бъде вградената библиотека. Ще я поръчам с орехов фурнир. А тук ще сложа ъглов диван, обаче в полудъга. С същия фурнир. И три кресла. Дамаската ще избереш ти. Но най-напред трябва да сме на тапетите. Не мога да ги понасям тия ширини. Това беше архитект Цолов от късната соцкласика «Дом за нашите деца». Не можахме да се въздържим да не ви покажем поне един соцфилм. Ако не друго преди този форум, поне изгледахме целия първи сезон на сериала. Тези, които четат блога, може би си спомнят, че преди около 6 месеца двама от нас си купиха ново жилище, правят ремонт и пишем за него в постове. Вече станаха доста поста, може би над 10. Затова сега на сцената ще поканя двамата новодомци, Жана и Ицо, които да ви разкажат няколко истории и за 5 неща, които биха направили в следващия си ремонт. И 5 неща, които никога няма да повторят. Здравейте, ние сме Жана и Христо. И сега ще ви разкажем накратко за нашия ремонт. Започваме с 5 неща, които бихме направили и в следващия апартамент. Накратко историята, как избрахме апартамента. Избрахме го по интернет. Обявата беше с кофти снимки, като всички реклами за недвижими имоти. Въпреки това, решихме да го видиме. И това, което ни накара да останем там почти половин час, бяха двата бора пред терасата на дневната. И тъй като това беше първия ни оглед, решихме да направим все пак още един в съседния блок, откъдето цялата далавера беше, че видяхме нашия блок отгоре с двата бора. Пак бихме си поиграли с епохата. Когато тръгнахме да мислим за нашия интериор, имахме нужда от справна точка, някаква обща идея, която да сглоби нещата. Огледахме се и забелязахме, че целият район, както и самия блок, както и апартамента, който купихме, носят една неповторима атмосфера, тази на 60-те, блок е строен през 67-ма, на епохата, през която е построен. Затова решихме, че това е нашата отправна точка. За целта сложихме мрамор в коридора, имаме стъклена врата между коридора и дневната. Освен това наредихме паркета на рибена кос, въпреки че майсторите ни казаха, че това е много трудно, че няма да се получи добре, че никой вече не прави така. Еми, супер си е. Пак бихме сложили топлоизолация отвътре, за да запазим олющената фасада на блока. Въпреки всички трудности, които проистичат от това. Това е пример. Пак бихме пазарували от Икея и от антиквариати. Това е натоварения ни бус от Икея в едно от многото пътувания до там. Икея за нас е начин да си набавиме неща за ежедневна употреба с добър дизайн. А идеята за антиквариатите дойде, защото, нали, пазим епохата.
И нашата история с антиквариатите не започна много добре. Ицо го беше гнус да ходи по антиквариати. Много му миришеше, беше прашно. Освен това, в някои антиквариати, когато влезеш, те е страх, че няма да излезеш оттам. Аз си мислих, че там може да се намерят съкровища. И така до един ден, когато след многото ходения, открихме едно черно бюро. Дадоха ни много висока цена. И точно тогава, дали защото бяхме решили да купуваме или защото просто се ядосахме, че не може да имаме бюрото, купихме два стола и един геодезически триножник, нашата първа покупка от антиквариат. И не само ги купихме, но и прекарахме поне половин час, ровейки се в прашни, мръсни столове, за да изберем най-добрите. Пак бихме направили някои мебели сами. Това е геодезическият триножник, който решихме да направим на лампа. Най-трудното беше да светне. Електротехниката не е най-силната ми страна. Шапката е от Икеа. Кратко опътване как може да направите такава лампа, ще откриете в тубуса. Така лампата седи в дневната. Това са две шевни машини, отново от антиквариат. Направихме ги на бюро, плот е от ламиниран шперплот. Отново дневната. А тези червени крака през 70-те години са били част от чертожна маса. Преди 10 години върху тази маса седеше компютър, на който се чертаеше, а днес ще бъдат основа за нашата трапезарна маса. Пет неща, които сбъркахме. Наехме си технически ръководител и не се сприятелихме с майсторите. В началото си мислихме, че когато наемем технически ръководител, това ще ни улесни живота. Ще общуваме само с един човек, той ще контролира майсторите, ще доставя нещата на обекта и така нататък. Практиката показа, че не е точно така. Човекът водеше още 4-5-6 обекта, освен нашия, и не вникваше в нещата, които искахме, не ги предаваше коректно на майсторите и той се оказа слабото звено в веригата. Това породи много проблеми за нас. Ето един пример. Имаме клинче в банята. Много ни дразни. Ето го клинчето. Някои хора успяват да се сприятелят с майсторите си. Добро утро, майсторе! Добро утро! За много години... Много да са! Сина ти, защо го няма, бе? Не му ли казват, че за работа в празник плащам с надбавка? Абе, сега младите, дали ги знаеш? С този огън да не стане някой беля? Пък и дъските са добри, могат да потряват. Долу има по-ситни. Абе, прав си. Ама нали човек трябва в малко да се сгрее чак път. С огът било, с друго било. Благодаря. Христо, къде си? Тука. Сега вече ще взема да изгасе огъня. Не питахме детето за детската стая и не направихме ремонт интересен за него. Почти всяка събота го мъкнахме с нас по магазините и това беше супер досадно за него. Само веднъж му стана интересно, когато в един антиквариат му подариха 3 ретро колички, спортни, колекция, както каза. От цялата работа излезе, че аз казвах, искам карта на света в детската, а той мразя го новия апартамент. Плъзгаща се врата никога повече. Поръчахме си врата, защото това е между кухнята и дневната и искахме в някакви моменти, когато се готви, да не мирише, а в други моменти помещението да е отворено. Поръчахме си италиански механизъм с надеждата, че няма да има фуги, че ще е хубав и в крайна сметка го монтираха 3 месеца, идваха 5 пъти. Въобще всеки път се оказваше, че размера е грешен и се връщаха я нещо да поедисат, я да отрежат нещо по друг начин. Вратата е почти готова преди 2 дни и ние не сме доволни, защото фуги има. Така, когато пържим риба, ще мирише.
Не запазихме достатъчно мебели от предишния собственик. Ето това е апартамента преди да го купим. И сега като гледаме тези снимки се оказва, че е имало и шевна машина, и стари столове, и не е трябвало да ходим по антиквариати. Писахме за ремонта само в блога. Така информацията идваше с седмица и две закъснения. А имахме неща, които искахме да кажем всеки ден. За следващия ремонт ще има и Twitter. Ние си харесваме апартамента и с удоволствие ще живеем в него. Но след цялата одисея по ремонта и ентусиазма ни бавно спадаше, не защото не го харесваме, а защото просто емоцията си отиваше и като всяка постигната мечта, вече не е същата. Така че домът мечта е следващият ни дом. Благодарим.